Господа, правим всички клипове с лято и почваме следващия епизод от нашата поредичка. Слято. Курчица. Какъв смисъл слято? Че ги правим заедно махуй. Да мъка къбастомба. Не се си. Добре, опа. Което не трябва. Мамо, за теб го правя. Мамо, за... Абе, не бе, тук ще има прозорци, бе. Опа, малко мъничко. Малко. Пищичка. Абе, я отиди и събери пясък за стъкло. Не бе, там има бе, мързел. Чакай малко, бе. Виктор псува само заради... Моята майка. Само Моята мила майка. Само заради това. Да, тя заслужава това. Тя заслужава много повече. Но аз съм тъп и много тъп. Абе, пази Не дей се, чупи бе. под мене, бе. Ами, пази се, не мога да сложа купа. Ма чакай тук пълнем, ма. Чакай. Ма чакай, че ще почнем с ма. Чакай малко, бе. Абе, отиди и събери. Тук, Какво правиш, бе? Направи си дървена кирка, бе. Ох, искаш ли ти направя? не, бе, не, пайма. Чакай малко, добре. Добре. Тук тикам още. Са, отивам за малко Събрали пес. стъкло, бе? Отивам за малко пес. Боже, ти още не си събрал. Не, натам, бе. Виж, къде съм аз? А, да, там. По-близко има. Тук си има. Виктор много се радва. Абе, що направи толкова легла, бе? 5 леглица. Абе, Аз ще събера само 8. Защото ще ги правим тия по-тънките стъкла, сеш ли се? да. Ай, 9 имам. И с по-тънките става. Те са по-яки. Не са баш по-яки. О, другите легла ще ги гръмнем в недера. Да, бе, какъв негър, бе? А секси на Не, негър. момент. Извинете за всички негъри. Казахме, ще ги гъмнем. Аз казах недъра. Ще ги оставим в Мамен каза недера. недъра, аз казах без да исках негъра. Негър. Извинявам се на всички. На всички. Абе, направи Ама ви се извинявам. тънко стъкло, бе. Аз почвам покрив. Чакай малко, брат, не съм. Покрива ще ни бъде от дъски или от камък. Казвай, бе. Да, знам, уй. Ами, добре, айде, значи от кама нищо не знаеш. Не, бе, не. Дай от... Направи го като пирамида. Не. Бах ти циганията ще стане. Не, бе, не. Ох! С такова ще стане цигания. Не, бе, направи го като пирамида от всяко. Виж, прави го първия ринг, така първ ринг. Да, Следващия по диагонал. сещам се. Тъй не е хубаво. Чай сега. Извинете, ето Норой в клипа. Да, майка му там нещо се разкреща. Не се е скъщила. Кръща. То сигурно не се знае дали ще чуете. Нема! Така, ма. Бате Гоша! Абе, ще има и втория етаж, бе. Абе, чаркова Да, бе, изпече ли се, бе? да, бе, имате и чаркол в мене, бе. Ами, напри торчо, Ето, бе. мятам ти ги. Не, в мене. Що не в ми ги мене. даваш на До мене, бе? крафтинг, ма. Ами ми ги даваш на мене, бе. И имам 2 глас. После ще ти фърля малко 3. торчо. Що ми имаш, ще си ги пазиш ли, бе? Прави ги на... Сега ми 6. 4. Така. Добре, ще осветля малко и отвън да не се спълват тапанари. Абе, я включвай вече чудовищата. Ей сега. Миналия клип. Вие сте ги гледали. Може да бъде по някакъв мангъл. Да, бе, ако не сте ги гледали... Значи, да ви казвам, ние сме много добри геймери, въпреки че това ми е първия гейм. Първата игра. Много добри геймери. Това ти е първия клип, бе. Да, първия клип, не първия гейм. И знаете, просто съм малко тъп. Не. Просто... Да не казвам. Айде, първото ми голямо стъкло. Как... 16 стъкла имаме. Ами добре, прави ги там. Ма няма да стигнат. Как бе 16, само от 6. Аз взех 18. Окей. Ето, Ама 16. така ли ще ни стоят подредени нещата? Чупи мичко. Чай малко, не барай са. Чакай, че ще ме Ще направя камени... Абе, какви камени инструменти, къде нямам нищо, бе? Ни един камък. Нямаш ли, бе? Не, отивам да Мазичко съм ти събера. оставил на теб. Знам, аз ги схъбих за къщата. Отивам да събера.
Всъщност, аре почваме мина. Аз съм гледал други геймери, втория епизод съм намерил диаманта. Ето бе всичко. Къщичката ти нека да направим. Да, къщата. Добре, да подредим първо къщата. Хора да правим ви за малко пауза. Направи пауза, човек. Да, докато я подредим. Много камък. И ето ни пак отново. Събрахме много камък. Само По-скоро отвори дойде. честа да видиш какво изобилие. Не бе, и двамата го са били. Не дай бъде скромен. Аз му го дадох на него. И направихме Отвори честа, бе, човек. част. Знам, бе, човек. Видях какво сложиш. По-голямата част направихме. Ма не бе да видят хората, бе, Мангъл. Абе, какво има да видят, бе? Гледайте, бе. Гледайте, бе. Гледайте. Отивам да го изгубя това. Да го изгубиш. Абе, не, бе, остави го. Като си на... То може ли? Не. Ама... Тим кукура, бе. Ама, аре, наистина, като направим портал към Недъра, Ма не бе, да ги сложим Дай там. ми всичките легла, ако не са в честа. Ами ето. Ей ти лего. Чакай, че ми е малко трудно да си. На. Викат си туст. Ей ти още едно, бе. Тъй. Колко имаш още ми да? Ох, човек, аре да почваме мина. Добре, чакай. Включвай чудовищата. Чакайте, хора. Аре мината. На къде отиваш, бе? Чакай, не ме следва и отивам да закопая лекулата. Ами, добре. Мината, айде да бъде. Чакай малко, копая ти каза. Мисля, до къщата ти. Не. Ще оставя тези смотани си дове. Защото за сега нищо не ни трябват. Също си чакай, има ли мутика? Има, добре. Браво, е, преценил си. Не, бе. Не, бе. Лагва. Лаг. Тук, 4 сина. Ти ли ги оставите? Да, бе, не ме ги. Ще ги поседя. Чакай, аз изкопах двете дърва, ги изгубих. Чакай малко са. Тук ще ги поседя, ама вместо тях трябва да сложа. Чакай сега. Една мисия. Така. Вече си имаме ферма. Ама няма да ни е такава фермата. О май гад. Това ще ни бъде просто така. Гледам нещо. Щях да кажа гейм нещо. Къде си, бе? Ама... Айде. Аре там къде си, да бъде мината. Аз съм закопал много легла, бе, човек. Добре, къде е? Близко до къщата ли? Да. Айде. Чакай, че тук има много неща. Абе, няма те чакам по. Не бе, ела тук като дървото. Добре. Имаш ли точева? Имам, мале. Колко? 30. Да, бе. 3. Сега ще направя. Аре, че се стъмва, не искам Добре, да гледам. спри клипа да намерим кол. Пак ще се върне. Здравейте, върнахме се. Ето, въобще не сме копали ей толкова. Да има малко камък. Намерихме, между другото, сигурно 30 кола. 30 кола. Той ги намери. Да, аз ги намерих, защото копах Нали повече. виждате, ей тук, където е сложен кабелстон? Няма да ви го показвам са. Този епизод и без това трябваше да бъде само за мината. Аре бе, човек, къде си? Чакай, че съм... Добре бе, какъв е този кабелстон в мен, дето не е айтем? Не ми го дава като айтем в Интервал. Няма значение. Сега чакай да ги направя на този. Аре бе, нали обичаш да копаеш? Чакай бе, накопай без мен, моля се. Добре, понеже е скучно, само е така да стоим и да блеем. Ще се върна, когато и той се върне. Здравейте, Виктор все още не се е върнал. Сега идваме хора. Ей му никнейма. Нося 2 стака между другото. Тия 32 кол направихме пръчици. Абе, чакай ме. Да, защото 32 по 4, 64. Чакай ме, бе, човек. Абе, я виж на кой левел сме. Чакай, сега ще му покажа как да гледа на кой левел сме. Ето, върнахме се, на кой игрек сме. Сега ще кажа. След една секунда.
Y58. Май. Трябва да сме на Y11. Майко. Аре, нямаме. Чакай ме, човек, чакай да направим бенчмарк. О, сериозно ли? Я ти копай. Ти продължай да копаеш, аз отивам да си взема лопата. Няма. Вземи 2-3. Добре, няма копая гравела, някак малоник. Абе, кажи моля ти се, че имаш дъски от тебе. Не. Добре, ще взема някакви неща да оборудване. А ти нищо нямаш. Абе, аз вземи един стак дъски, верно. Так, чак не. Храна малко ще... Абе, включи чудовищата, бе! Чайте сам да си оправим инвентарито. Оправено е. Ти слагаш торчовете. Чакай. О, човек, пълен резил сме. Човек, оказал се, че имам 16... Айрон сме пропуснали. Как си пропусна? Ей го, над тебе е бил, бе. Айронче, майронче. Къде ма? Ей го, бе, как си го пропусна? Чакай, че тук има малко проблем. Как си го? Да е във едно ли айрон? Ти снимаш ли, бе? Да, 5 айрон. Защо? Абе, Без иска. О, щупи го, човек. но пое нали за лопата? Да. Искаш ли? Но пое... Ти къде си, бе? Долу. О, после ще взимаме айрона. Аре. Не го лезе. Взе го повечето. Слагай точно. Че ми бъгна малко. Няма ли да изкопаеш и моя зели ми лопата? Да, искаш ли? Да. Добре. Чакаме обаче да го направим бенчманинга за да сме... Фърлям ти я. Ние нагоре. Готово. Добре, чакаме обаче. Мине 11 минути. 10 минути. Знаете ли какво, хора? Ще се върнем, когато открием нещо интересно. Здравейте, вижте какво открихме. Мина. И Сега, в следващия епизод ще стане много интересен. До скоро. Go!